И здравейте към нашето ново видео. Продължаваме днес със серията на старото. И третият участник е Боби. Здравейте! И както знаете, ще го питам пак въпроси. Най-големият въпрос е: кой е Боби? И нека да започнем. Боби, къде си роден? Аз съм роден в България, в София. Добре. Какво ти е хобито? Хобито ми е да играя в волейбол. Къде играеш волейбол? В тетелен волей. Ходите ли често на турнири? Да. Побеждавате ли? Да. Добре, ходил ли си в други държави? Ами още не, но ще ходим. Добре. Кое ти е любимото ядене? Любимото ми ядене е хамбургер, спагети и картофки. Добре. Любимото ти пиене? Любимото ми пиене е Кока-кола. Кой ти е бил до сега най-смешният момент? Най-смешният ми момент е бил когато ти прави смешки. Добре. Кога ти е била до сега най-страшният момент? Най-страшният момент, когато бяхме в Созопол с отбора и имаше 8D, гледахме 8D, един страшен филм. Ужасите се казваше. Добре. Можеш ли да разкажеш на хората какво е 8D, защото това го чувам за първи път? 8D е едно малко кино, като в кабинка има 5 места и седалките се клатат, приближава се. Пада ли нещо от тавана? Ами да, някой път, зависи какъв филм е. Пръскат, например, паяците имат някакви отрови и, например, като ти пусне така отрова, се едно опит в тебе и пръска вода по краката ти насякъде. Добре. Чакай, че забравих в момента какво исках да те питам. Разкажи нещо от тебе си. Ти занимаваш ли с футбол? Да. Тренирам и футбол и волейбол, но по-добър съм във волейбол. Добре. Кой ти е любимият отбор в футбол? В футбол Барселона. Любим играч? Меси. Добре. Това беше видеото. Третия епизод на старото. Абонирайте ни, пишете ни коментари, лайкнете ни и до другия път. Чао!